Благотворителният базар се състоя в Дома на културата Борис Христов, град Пловдив. Той е съвместна инициатива на Сдружението на жените военнослужещи и служители от гарнизон Пловдив с подкрепата на областна администрация Пловдив, областна дирекция на МВР община Пловдив и Пловдивската света митрополия. Събитието го организираме почти ежегодно в цялата страна, във Варна, в София, за първи път обаче сме в град Пловдив. Средствата, които ще съберем, ще ги дарим на деца на загинали военнослужащи и деца, които са с специални потребности, на наши колеги и военнослужащи. Гостите на базара имаха възможността да избират от богат асортимент артикули, продукти и изделия, повечето направени с много любов. Всички тези неща са направени съвместно с нашите колеги от военните формирования, дори да не са членове на сдружението. Дори и децата помагаха при изработката и всичко е направено с много любов и много желание да помогнем на нашите колеги. Председателят на Сдружението на жените военнослужащи полковник Невяна Митева получи приветствено писмо от президента Румен Радев. И на всеки, който дари за децата на българската армия, ще получи почетен приз човек с добро сърце. Така че всички са добре дошли. А цената на детската усмивка? Тя няма цена. Тя е безценна. За доброто настроение на базара се погрижиха децата от военната детска градина в Пловдив в Попитър, които бяха подготвили специална програма за благотворителния базар «Детски усмивки».